Здравейте! Днес ще направя клип с 10 въпроса за мен и 10 отговори за мен. Така. Първият въпрос е: как се казваш? Казвам се Мария Бонева. На колко си години? На 10 години съм. Имаш ли сестра или брат? Имам сестра. На колко години е тя? Тя е на 13 години. В една стая ли спите? Да, в една стая спим. В кое училище учиш? Уча във второ основно училище Петко Рачов Славейков. В кой град си родена? Родена съм в Стара Загора и се живее в Стара Загора. Ходиш ли на някакъв спорт? Да, ходя на спортни танци. Каква ти е любимата храна? Любимата ми храна е Макдоналдс, вържени картофи, спагети, боб. И кой клас си? Кой клас си? Четвърти клас съм. И това бяха 10 въпроса за мен. И дано да ви е харесало.